Как да намериш правилния човек? Не просто някоя случайна, а някой с определени качества. Човек, пред когото можеш да се отвориш и да му имаш доверие. Някой, с когото да си прекарваш добре години наред. Естествено, научил си се да внимаваш, защото знаеш, че не всеки е такъв, за какъвто се представя. Всеки пристига с определен багаж. И ако сърцето ти е било разбивано много пъти, си несигурен за всяка крачка. Забелязал си, че успешните двойки си приличат. Нещо ги свързва. Харесват да прекарват времето си по един и същ начин. Имат общ ритъм. В една успешна връзка не трябва да се гледате един друг, а да гледате в една посока. Вие сте един екип от един отбор. За да разгадаеш лабиринта на любовта, трябва да си готов да свалиш маската си, да си дадеш любовта, която търсиш. И Вселената ще я отрази, свързвайки те с правилния за теб човек.